Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Започваме тестчето с Фанатичели. Фанатичели е титуляр срещу Тулуза. Тежък отбор, но трябва да ги биеме. Миналия епизод ги разкъртихме. Гол от всекъде. Три гола в 4 мача и една асистенция. 4 пъти играч на мача за нашия отбор. Ето това е водата, приятели. Само нея да си купувате. Монако Тулуза. Време е Монако да печели. В последната среща от първенството спечелихме с 3 на 0. Отбелязах гол, направих и асистенция. Фанатика с подаване. Дай ми я пак, момче. Дай ми я. Какво има там? Нарушение? Нарушение в атак. Не, засада. Фанатика. Възможност. Техничния удар. Близко мина. Ето я ситуацията. Можеше и по-добре да бъде насочена топката. Тежки атмосферни условия обаче. 17 минути. Нямаме кой знае какви положения. Давай. Айде момче, да ти я дам. Вкарвай я. Леле, приятелчо, как я пропусна, бе? Ето тук е, 2-2 му я подадох, падащ в това лошо време. Тук пас и пропуск. Ето я статистиката от първото полувреме, нямат удар Тулуза. Ние нямахме кой знае какви възможности, но все пак имахме така две. Давай да те извеждам. Защо толкова силно? Дай ми пак. Пак. Сега имам възможност да я бия. Ще я бия. Не беше тоя удар безопасен. Направо си летеше към вратата за увещо. Извеждай ни. Извеждай ни, момче. Извеждай ни да вкарваме. Защо не можах да добавя, бе? Дай. Айде настойчиво, бе. Лигло. Край на срещата, 0 на 0. Не можахме да победим отбора на Тулуза. Не играхме лошо, имахме някакви възможности, но терена беше тежък. Определено това дъждовно време ни изигра лоша шега. Играч на матча съм, въпреки нулевото равенство, оценка 7. Ето и останалите срещи от първенството. Сен-Етиен прави равен. И на 14-та позиция сме, макар и с равенство си изкачихме няколко позиции нагоре, цели 2. Матч от Лига Европа. Това е нашия турнир. Имаме 12 точки от 4 мача. И сме, може би, най-добрият отбор в Лига Европа в момента. Играем срещу отбора на Гален, който го победихме в първата среща с 1 на 0. Нека видим дали днес ще успеем да го преодолеем. Не бих казал, че отборът е лесен. Фанатика с възможност. Много го ритат, много го блъскат, но той опитва удар. Настойчив е Фанатика. Не спира да се блъска и той. Удар на Фанатика е спасяване. Нова възможност. Вижте, малут играч тича и след съдийския сигнал. Ето е статистиката от първото полувреме. Отборът на Гален няма удари, но така и не играем с онова желание, което играехме миналите срещи. Ние сме се класирали за напред в турнира. Далха му жълт картон на тоя срещу мене. Ще ми щупи краката. Мене пак ме сменят и пак... Нулево равенство се очертава. Втора среща. Съжалявам, приятели, има и такива срещи. В миналия епизод гледахте гол след гол. В този не виждате нито един гол, но какво да се прави? Така е в футбола. Трудно е. В момента ни е трудно. А и ние сме се класирали за напред, така че не е фатално това нулево равенство за нас. Даже е добре. Ето статистиката. Оценката ми за матча отново е 7. Отново съм играч на матча. При положение, че резултатът е 0 на 0, това е всеки път, така че аз съм окей.
Оценката ми е добра. Нека видим останалите срещи. Вижте ги. Ето ни, абсолютно на първа позиция, няма как да бъдем изместени, така че ние си продължаваме напред в турнира. И отправяме се към последния матч от епизода. А, въобще не съм в групата, даваха ми почивка. Печелиме с 3-1 и си изкачваме на 13-та позиция. Сега срещу Олимпик Лион, надявам се да съм в групата. Интересно, че ми даваха да почивам. Кристиано Роналдо печели златната топка. Честито. Браво. Браво на момчето. И сега не игра. Печелиме с 4-1. Определено нещата за мен ще станат сложни, ако биеме така и аз не съм въобще в групата. Кой вкарва от нашия отбор, не знам, но ми изкарват от групата втори матч. Интересно. Интересно. След като им разбих мрежите миналия епизод, сега отново няма да съм в групата. Да не би да съм контузен, бе, приятели. Биеме с 4-2. Ние па биеме всеки път, като аз не играя и се изкачихме до 8-ма позиция. Да не би аз да преча на този отбор да вкарва голове. Сигурно. Следва матча от Лига Европа с Атлетик Билбао. Дано този матч да го изиграя. Айде, последния матч от епизода ще бъде матч от Лига Европа. Съжалявам, не играх няколко срещи, но пък окей. Монако се изкачи с доста позиции. Ние искаме отбора да върви напред. Няма да бъдем егоисти. Може и да съм бил контузен, така и не разбрах, не влязох да прочета. Последната среща от групите на Лига Европа, Атлетик Билбао и Монако. Победихме ги в миналата среща. Ние сме на първа позиция с 13 точки, без нито една загуба. Атлетик Билбао. Те трябва да му мислят. Ето го състава на Атлетик Билбао. Атлетик Билбао е един от сериозните испански отбори, особено като домакин. Това е една крепост, бих казал. Трудно е да се играе като гост там. Нашия състав. Кой ли бележеше головете в миналите три срещи, в които не участвах? Интересно ми е. Но отборът записа три поредни победи. В крайна сметка играчът ми имаше нужда от почивка. Тук го блъскат, но като цяло си е отпочинал. Най-накрая да имаме такава стамина. Айде подаване. Давай, бия, бия! Айде, момче! Ей, не се блъскай така, бе. Овчар! Айде, момчето ми, извеждай ме! Защо не ми я даде на мене? Дай ми я! Дай ми я да вкарвам! Нищо не направих. Ама не ми я дадохте, кога трябваше. Бой! Да си ми я беше дал в началото там. Давай да те извеждат. Свали я! Добре! Нищо. Край на първото полувреме 0-0. Въпреки че нашият отбор се е класирал, така играем по-добре от Атлетик Билбао, доста по-добре бих казал. Никакъв фал, братле, ти лут ли си? Вижте тия смешни фалове. Той се препана като спънат кон. А ме смениха. Как ще ме сменят, бе, братле? Това е смешна работа. Как ще ме смени това, бе? Край на срещата 0-0. Непобедени сме в Лига Европа, но пък 3 мача вече нито един гол. Нито допускаме, нито вкарваме. Това са най-гадните епизоди, които може да съществуват. Оценката ми е 7. За трети път съм играч на мача при резултат 0-0. Но като аз играя, няма голове. Като не играя, вкарваме. Ето ги останалите срещи от епизода, т.е. от Лига Европа. Сент-Етиен бие ПСВ. Престижна победа. Не знам защо Ливърпул е тука. И те бият.
Излизаме с 14 точки, не сме победени. Има и по-добри отбори от нас в Лига Европа. Ето ги Ливърпул с 6 победи. Арсенал с 5. И трябва да видим кой ще ни се падне на пролет, срещу кой ще играем в Лига Европа. Ами това е епизода. Епизод без голове, но пък беше забавно. Трудно. Трудно, но забавно. И сме на 8-ма позиция. Не благодарение на мен, благодарение на отбора, че не играх. Така че близко сме до третия, на 5 точки ни делят само от третия, така че продължаваме напред. Хайде! Чао от мене! Лека рош! Да не забравяте да лайквате, ей!